Здравейте отново. Малко по-късно, същия ден, същия трейд. Движението на петрола за сега се развива според очакванията. Няма никакви сигнали за спиране на това нисходящо движение. Ето, като погледнем и на H1, тук сега тепърва се подават сигнали от индикаторите. Всичко изглежда много добре. Всичко изглежда много добре. Така. Да. Трябва да върви перфектно за сега. Почвам да се замислям, за съжаление не отворих 3 ордера, както обикновено правя, само един ордер отворих. Ако бях отворил 3, можеше да ги разпределя на по-големи, т.е. на 3 различни таргета. Да, 38, 50, 61 и 8 фибо, но да не издръбняваме за такива работи. Това са още 70 или 130 пипа. Пиповете нямат такова голямо значение. Важното е да хванем момента. Важното е да хванем момента, да си направим трейдчето и да прибереме печалби. Нали? Това е най-важното. Докато чаках, отворих една продажба и при златото. Горе-долу по същия начин е картината. Ето тук малко да увелича. Ето го отново моментума. Не, моментума се вижда по-добре, ако намаля. Ето го отново моментума. Забележете за какъв моментум просто говорим. Индикаторите са в под нисходящи тренд линии. Ето, виждат се с нисходящи тренд линии. Всичките. И трите. Ето ги. Те са хванати в нисходящи тренд линии. При RSI-то по същия начин. Моментумът е слаб. Ето ги свещите. Няма нужда да чакаме пробив ето тук, за да продаваме, след като имаме формация от свещи. Ето го обесения човек, слаб пуш нагоре и поглъщането е много по-голямо от този пуш. И да, отваряме продажбите, стоп директно отгоре. Колкото до таргета, таргета го погледнах доста набързо. Ето така с фибото. Цак, 38,2 фибо. Ето тук подкрепите. Ето тук ще си прибера паричките. Профитчето. Говорим за един профит от около, колко е това? 120 пипа. Тоест от 1715 до 1700, $12. Не е най-добрият ми трейд, но ще ги пребера.